Уважаеми гости и самодейци на 7-я фолклорен събор в чест на Васил Левски, Новоселяне пее. Искам от мое име като председател на Народно читалище Васил Левски, от името на кметство Новоселяне, да ви приветствам всички вас с добре дошли в нашето китно селце. Макар че времето е много топло, аз благодаря на всички, че се отзоваха и днес дойдоха тук, за да почетем един велик герой, Апостол на свободата Васил Левски. Още един път ви приветствам с добре дошли в село Новоселяне. Искам да прочета един поздравителен адрес от името на кмета на община Бобов дол до председателя на Народно читалище Васил Левски, 1932, село Новоселяне, община Бобов дол. Поздравителен адрес, уважаеми господин Антов, уважаеми жители и гости на село Новоселяне, уважаеми участници в 7-ми фолклорен събор Новоселяне пее 2024. За мен е чест и удоволствие да ви поздравя с отбелязването на 187-та годишнина от рождението на Васил Левски и провеждането на 7-ми фолклорен събор Новоселяне пее 2024. Днес е един много специален ден за България. На този ден се роди нейният най-велик син, Васил Левски, който със своето дело и прозрение показа на света какво е човеколюбие, чистота и достоинство, от които трябва да се учат бъдещите поколения. Левски ни създаде неповторимо самочувствие като българи и ни прослави като народ по света. Нека никога не забравяме неговото велико дело и да предадем заветите му на идните поколения. Господин Антов, моля приемете моите най-искрени поздрави за организирането и провеждането на 7-ми фолклорен събор Новоселяне пее 2024, който е истинско празненство на духа, на традициите, обичаите и ценностите, наследени от нашите предци. Предайте своята любов към родния фолклор на по-младите, за да пребъде българската култура. Убедена съм, че Новоселяне ще продължава все така да пази и развива самобитното народно творчество, един от ярките символи на културното богатство на България. Пожелавам на организаторите и на всички участници в 7-мия фолклорен събор Новоселяне пее 2024 творчески радости и дързост, несекващо вдъхновение, окриляващо признание и много лично щастие. Елза Величкова, кмет на община Бобов дол. Сега искам само тези дечица, които не можаха да си кажат стихчетата на паметника, виждам, че са тука, нека да ги пуснем, поне да довършим програмата. Това са Николай и Лъчезара Тончеви. Те са от град София и специално са дошли тук при дядо и баба и днес ги включваме в програмата. В училище научих вече Левски кой е бил. В робски времена далечни той се е родил. Ще помня делото му свято и лъвския му скок, с който влезе в сърцата на нашия народ. Геройски звяр и чест, за ръга се бил до край, а с българче да бъда днес в свободен роден край. Надичаме го Левски и помним го с любов. В мъчките наши детски за свобода и зов. Безсмъртни са словата на този смел герой. Борбата му е свята, за спорби се безброй. На пламъкът на Левски сърцата ни гори. В очите наши детски и бъдните ни дни. Следва изпълнение на песен, изпълнена от Васил Георгиев при Народно читалище Нови дни, село Долистово. Мехмеда майка будила, будила, я стани, стани ми, Мехмеде. Майка Сънувал.
кой са сине, Мехмеде, Мехмеде, сестра мира, се завърза. Бобайко, очи, завърза, завърза, Бобайко, очи, завърза. Ти ми сърцето вадеше, вадеше, ти ми сърцето вадеше. Абе, на автоматичен фокус.